В ремонта, който предстои, имаме две основни задачи. Първата е да елиминираме образуването на мухъл в кухненския бокс. Спорите от плесени и мухъл се срещат навсякъде, но за да се наблюдава растеж е необходима прекомерна влажност на въздуха в помещението. Тук в кухнята, където се готви, неминуемо се образува влага. Особено през зимните дни, когато и прозорците се отварят по-рядко. Мухълът и плесените обхващат разнородна група гъби. Те не са нито растения, нито животни. Мухълът се разпространява чрез освобождаване на милиони спори във въздуха. Тези спори се срещат на практика навсякъде. Ако попаднат на подходящи условия, те се развиват и формират мицел. Това е видимата част, по което разпознаваме, че има мухъл. Малки части от мицела могат да създадат нови колонии и така в един момент да се окаже цялата стена в мухъл. В жилищните помещения мухълът се образува най-често при наличие на термомостове. И това са вътрешните повърхности на външните стени, ъглите и первазите. Наличието му означава, че в жилището има подходящи условия за растеж на плесен, а именно висока относителна влажност на въздуха в помещението над 75-80%, относително ниска температура на стената, липса на движение на въздуха или по-точно не се проветрява достатъчно. За развитието на спорите се изисква и хранителна среда, която е изобилна в едно жилище. Наличието на видима плесен е често срещано явление в българските домове. За съжаление, на него се гледа повече като на козметичен и естетичен проблем, а не на проблем, свързан с причиняването на здравословни проблеми сред обитателите. Във въздуха се съдържа различно количество водни пари. При по-висока температура количеството е по-голямо, а при по-ниска по-малко. Затова, когато имаме повърхност, чиято температура е много по-ниска от температурата на въздуха, върху нея се получава конденс. Това се наблюдава всеки път, когато извадите бутилка от хладилника. По повърхността и веднага се появяват капки влага, кондензирала от въздух. Но конденс не се получава върху бутилката, която е с тайна температура. Защото няма разлика в температурата на повърхността и на въздуха в помещение. Това означава, че за да се преборим с конденза, трябва да повишим температурата на повърхността на стената, което става чрез полагане на вътрешна или външна топлоизолация.